Добре, здравейте всички, аз съм Сивчо Джеди и сега ще ви покажа как да си изтеглите и инсталирате Battlefield 4. Та, ето го Battlefield 4 Reloaded. Както видите, златен турете. Ето тук минималните изисквания, ето ги препоръчителните изисквания. Ще трябва и Diamond Tools, който можете да намерите от сайта. Ще има линк и юзъм да можете да го намерите. Така както и да е, теглите го. Ще чакам да се изтегли и ще се върна след това. Господа, Battlefield се изтегли, както виждате. Отваряме го. Така, ето го дивидира. Тези трите диска са на Battlefield. Първо ще малтнем ето този файл. Reloaded Battlefield 4A. И чакаме, разбира се, да се малтне. Чакаме на това, ако си с Windows 8 или ако си с Windows 7 или XP. Цъкаме на 10 с 10 бутон, да, и цъкваме на отвори. И тук и с такова. Цъкваме на последния файл, Origin Installer. Дали къде на крак, къде се инсталира самата игра в The Games. Аз ще инсталирам на F. Примерно. На английски, не на френски или пък на италиански, на английски. И тук цъкаме на Install. Тук цъкаме на да или пък на yes и изчакваме да се екстракте. По време на инсталацията ще ни иска да малтнем и втория диск. Затова ви, господа, сега както виждате ви иска следващата част. Това ще стане, разбира се, като DVD-то 2 го малтнем. Така. И тук цъкваме на Browse. Browse. Сега. Който е? Ето я. Да, и цъкваме да отвори. Да, разбира се, и на ОК. И както видите, екстракта продължава. Ето, господа, ето ни отново, когато вече иска последната част от инсталацията, а именно DVD-3. Малтваме го него, като ще ни трябва. Тук да отцъкваме на Браус. Ето го. Ето ги. Цъкваме на ОК и на ОК. И сега последните партове, така да ги наречем. Добре, дай господа, след като инсталацията преподи, цъкате на Exit и ще трябва да видите да копирате файлове от папката Крак. Ето и папката Крак. Тези две дата файла тези ги копирате. Да, точно ще копирате ги. И ги поставяте в директорията на играта. Ето тук. И цъкате да поставите. Завести файлите. Ако сте с 32 битове стева, от е тук. Ако сте с 64, от тук. Това беше всичко от мен. И до скоро.